Ще продължим с лекцията на Даниел Троев. Така. За него аз много се изкушавам да ви кажа една тайна. И ще я кажа. Тайната е следната. Ако този прекрасен човек беше станал актьор, може би днеска нямаше да е тук. Вероятно щеше да бъде известен много отвъд нашата общност, на хора, които се интересуваме от психология, и от психотерапия, и от духовни неща. Но изборът му е да посвети таланта си на това да помага. И всъщност така повлиява положително хиляди хора. С консултации, обучителни видеа, медийни участия, лекции, курсове и, както може би сте забелязали, новата му книга "Отвъд тревожността". И затова с много благодарност към неговия принос го каня на сцената. Здравейте! Тази боса нова съвсем така празнично. Някакъв етюд, освен да разиграя за тревожността и за трудностите с нея. Аз имам късмета да съм точно след обяда, след хапването. Има изследвания, които показват в Америка, че когато съдиите в съда не са яли и са гладни, дават по-тежки присъди, а когато е след обяд, когато хората са нахранили, са по-меки в присъдите си. Така че имам със сигурност чисто един биологически фактор, който ще ми даде основа за това вие да сте по-склонни към мен и моето представяне. Моята тема е за справяне с тревожността, но първо по-скоро ще разгледаме кои са препятствията и основните ни грешки с нея. Така, добре ли е като държа микрофона? Чувате ми отзад? Да, добре. Защото, както казват мъдрите хора, правилно дефинирания проблем е 50% от решението. И голяма част в терапевтичния процес той е обучителен процес и ние много често учим хората как правилно да калибрират усилията си и посоката, в която да действат, за да може да преминат през тези състояния по един по-устойчив начин. И в следващите 40 минути ще обърнем малко повече внимание кои са тези грешки, които така и през естествената психотерапия и през моя терапевтичен опит съм видял от личен опит нещата, които блокират процеса. Една от първите грешки, които много често се забелязват още когато първа среща, когато човек дойде на терапия за справяне с тревожност и паника атаки, е желанието тези състояния просто на момента да отминат. И колкото повече човек има една много силна такава, много силно желание всичко веднъж завинаги да свърши, колкото се може по-бързо да дойде облегчението, за жалост много често това води до едно вътрешно напрежение, което пречи на човека в терапевтичния процес. Защото той по този начин е в едно мислене всичко или нищо. И дори по пътя на терапевтичния процес да има леки вече резултати, той вижда, че все пак състоянието още е там. Паника атаката може вече да не е един час, може да е за 10 минути да отминява, но човек толкова много вече иска да ги няма тези състояния, че той пропуска малките успехи и понякога може да се откаже от терапевтичния процес и попада в едно такова усещане за провал, ето явно нещата при мен не се получават. Така че много често тези тревожни състояния са изключително изтормозващи и е нормално да имаме едно желание веднъж да винаги те да приключат, но е много важно да не падаме в тази грешка, в този капан, а да проявим едно търпение и да тръгнем по този път с една по-търпелива нагласа. Втората грешка е опитването да се справим с тези състояния единствено чрез разсейване. Просто да се опитам да не мисля за тревожността, да не мисля за нещата, които ме притесняват, да не мисля за лошите неща, които днес могат да се случат, паника атака, която мога да получа в офиса, в трамвая, или когато тръгнат вече неприятните усещания на тревожност,
тревожност, сърцебиенето, изпотяването, лекото замайване, стягането, веднага трябва с нещо да се разсеем, за да не преживявам тези симптоми. Обаче разсеяването като стратегия, дори в някои моменти да дава резултат, в дългосрочен план тя просто вкарва човека в този цикъл на избягване и реално той си кара още повече стрес, защото разсеяването е форма на бягство, което е част от стресовата реакция биса или бяга. Колко по-трескаво се опитвам просто да се разсеям от симптомите, всъщност аз още повече задействам ударението на адреналин в моят организъм, който провокира още повече симптоми. И т.е. така става едно много негатично, трескаво усилие, което най-често дори да доведе пак до резултат, в следващия момент човек става в същия потърпеж. Наскоро така с една жена работихме, получава паника атака в офиса, веднага трябва да се разсея, което означава ставам, правя някакви неща, супер трескаво и това е създава един час едно много неприятно усилие, което дори накрая тя да се успокои в тревожно състояние, всъщност в нея си остава не усещане за справяне, а някакси малко по-късмет не успях там да го... И сега отмина опасното, но утре пак трябва постоянно да съм нащрега. Виждам вече така започна да ги натъжавам с тези грешки, специално на втората. Които са минали през това и се разпознават. Надявам се, докато стигнем до десетата, да не е съвсем така. Но ще се опитам все пак да държа с артистичните умения нещо да разкажа. Така, трета грешка, която е близка на тази, е опитването, още от ставането, ние постоянно да си внушаваме, че днес ще бъде един прекрасен ден и аз няма да изпитвам никаква тревога и в никакъв случай няма да дойде паниката. Това е един от защитните механизми на изтласкване, който цели ние следва тотално да забравим тази реалност. Снощи имах паника атака, не можах да спя, но тази вечер още от събуждането сутринта или от ставането от леглото, защото може да не съм спал за паника атака, но започвам да си повтарям тази вечер, аз ще спя добре. И това опитване да изтласкаме някъде там, много далеч от съзнателното ни внимание, въобще спомен за тези симптоми, реално какво води? Тук сега имах балон, щях да взема една кофа с вода, но представете си, тук има кофа, голяма е тук, имам един балон, ако почна да натискам балона в водата, ще ме облиска целия. Това е това напрежение, което се създава в психиката ни, когато се опитваме просто да не мислим за симптомите, за неприятните усещания. Тук много често това е свързано и с едни по-повърхностни убеждения за това как ние създаваме своята реалност и от всякъде имат едни по-повърхностни идеи за това как ние постоянно трябва да имаме положителни мисли, в никакъв случай не трябва да допускаме негатива, тъгата, притесненията, особено ако човек наистина в живота му е всичко наред. Наистина има някои хора, които го твърдят това нещо, дори да ви се струва странно, но някои път хора идват и казват, не всичко ми е наред, обаче не знам защо и откъде идва такава тревожност и постоянно мисля за тежки неща, най-тежките в живота и защо се случва това. И това е токсично. Аз ставам токсичен човек, трябва да мисля само положително. И човек се опитва отново тези съдържания в психиката, тези мисли, тези усещания, емоции, да избяга от тях. За жалост обаче това води до това напрежение. И колко повече се опитваме да ги избутаме някъде настрани, толкова повече те започват да бъдат пак при нас. Така че това е една трета грешка, постоянно да се опитваме да не мислим всъщност за тревожността. Защото щом веднъж вече се разкрило това измерение на тревожността вътре в нас, особено ако е стигнало до едни по-високи нива, ние трябва да обърнем по-различно внимание. Трябва да се свържем с нея, да адресираме това, което се случва в нас по един много по-конкретен начин, а не просто да се опитваме да не мислим за това и пък да се опитваме да си повтаряме само положително. Това е изключително важен момент. Четвърта грешка, която много често правим,
е избягването на всякакви ситуации, които предизвикват вече тези неприятни усещания. Защото човек, разбира се, ние имаме един основен вектор, по който се движим. Приятно-неприятно и се опитваме, нали, от неприятното да отиваме повече към приятното. И когато имаме такива неприятни усещания, симптоми, мисли, емоции, се опитваме да избягваме всяко нещо, което провокира в нас подобен тип мисли и емоции. За жалост обаче това в един момент, особено ако нещата така прогресират, води до това зоната ни на комфорт да става все по-тясна и в един момент дори в къщи човек да не се чувства спокоен. Защото страховете все повече и реално човек по този начин не успява да се научи как реално да регулира емоционално себе си, да регулира ума си, нервната система, емоциите, а просто на принципа на избягване. До такава степен, че така в един момент се стига до там, това какво е пета грешка, човек започва да избягва и моментите на спокойствие и на покой. Колко от вас се ползват тази стратегия да се държат постоянно заети да правят нещо, за да не остават насаме със своите мисли и емоции? Да видя така. С какви хора си има работа? Това е едно от нещата, които са много объркващи за хората. И някой човек казва, аз 10 години си работя, по 8-12 часа, постоянно толкова много неща правя и сега изведнъж от някъде дойдоха тези паника, тази тревожност, къде и защо стана така. Сега явно просто много съм се отпуснал и трябва пак да продължавам повече да съм взет, много свободно време. Или много често човек казва, аз като цяло гледам много да не си почивам, защото като си взема един по-дълъг отпуск, почва да ме боли главата, почвам да се разболявам, нещо ми почва кръста да ме боли за това. Свикнал съм някакъв ритъм да си карам по този начин и не съм от тези хора, които могат да си почиват. Също един такъв показател е човек, като започне да идва на терапия, много често е в такъв период, в който е решил цялостно да прави промени. И много често съвременният човек започва да прави промени, почвайки да ходи и на йога. Йогата е така инструмент в съвременния свят. Много хора казват, може би вече аз трябва да се запиша на йога, идва повече. Значи много често тези хора след месец-два опити да ходят на йога се връщат в терапевтичния кабинет и казват, йогата ми е за мен. Йогата ми става. Куче, там е нервите ми, аз съм друг тип човек, холерик, нали? На 4 кафета съм свикнал, вечерта като отида на тази йога, тя докато ми каже, дори така, аз вече съм направил упражнението и си ходя. Това е сигнал, най-често не сме такива хора. Не сме. За жалост, заради цялото напрежение, нервната система вече толкова е напрегната, че тя не може да мине в това състояние на покой и спокойствието ни напряга. И това аз започна да правя, виждам, че поклаща глава, спокойствието да остана, камо ли да се затварям очите, да медитирам, пък някой дори да ми говори, или някой ми казва, ти с твоя глас, като почнеш имаш едни видеа, пускам си ги, ако искам да се приспя. Ама е така, понякога, като съм повече напрежение, да те пусна да те слушам, изнервяш на повече. Не, нещо да знаеш, че някога така да искаш. Това най-често е сигнал, че нервната ни система и ума ни вече толкова е треска, че спокойствието напряга. Така че това пето май става. Петата грешка е, опитваме се постоянно да се държим заети, защото сме загубили тази способност да сме сега спокойни. Толкова вече организма ни е компрометиран, тази реалност е компрометирана, че всеки момент нещо лошо може да се случи, че вече нашия мозък не се хваща на това да ето към нещо да легнем и ще ни е спокойно.
защото веднага почва някой да звъни на телефона, получава някакви мейли, тук вече с малък часовник, ти гледаш, дали става време да си лягаш, гледаш шефът ти пуснал имейл на часовника вече. Виждаш, това пак дига на тревожността. Тази грешка, за да може да я преодолеем, всъщност трябва да започнем малко по малко да оставаме в спокойствие и покой, да се опитваме да правим по-бавни йога упражнения, въобще йога. По една-две минути да видим тялото как реагира на това, просто да седнем и да подишаме. Може ли да издържим? И ако примерно много често човек така се опитва да действа с по-големи крачки. Дали цяла йога практика да изкара, дали примерно да слуша 30-минутна хипноза на Орлин Баев в YouTube, примерно. Обаче понякога човек не успява толкова много да от самото начало да бъде в покой. И може да е необходимо ние да започнем с една минута. Въобще да видим тялото му дали би се съгласило за една минута да бъде в този покой, не малко да се отпусне. Даже в терапията понякога, когато човек е много неспокоен и е бил през много така интензивни периоди на тревожност, преминал през тях, понякога тестваме. Примерно човек с затворени очи остава, опитваме се малко да подиша и пробваме. Говорим директно с тялото. Окей ли си за 10 минути да се отпуснем? Може вие да го пробвате вкъщи и вижте тялото ви, дали ще даде отклик положителен. Или ще... Какъв е положителният отклик? Няма да чуете глас. Да. Ще усетите спокойствие в тялото. Ако остане тази нервност и напрежение, значи тялото не е съгласно. Пробвайте след това, добре, окей ли си, били било за теб добре, поносимо, за една минута да се отпусне. И ти обещавам, че в тази една минута нищо лошо няма да се случи. Аз съм тук, довери ми се, нека опитаме. И вижте как дали ще има разлика. Защото понякога тези умения за емоционална регулация, уменията за успокояване на нервната система и на нашия ум изискват много деликатни малки стъпки, за да може да възстановим тази връзка с тялото. Особено ако сме преминали през много тежки събития, още в детството сме в едно голямо напрежение и всякакви тежки неща са ни се случвали, тялото наистина има нужда от една много последователна грижа и едно внимателно съпровождане. Добре. Шеста грешка. Изпитваме срам и притеснение и страх какво ще кажат хората за нашето състояние. Това пак естествено така инстинктивно се появява в нас, но е много важно да не оставаме в този срам, вина, това притеснение, а да мислим конкретни стратегии. Примерно, добре, ако съм на работа и започвам да получавам някакво треперене или излязъл съм да презентирам нещо и усетя, примерно, че нещо почва да си губи мисълта, по-добре да споделя, по-добре да имам готово нещо, което да кажа. Мога да кажа, храната не беше много вкусна и сега малко ми става лошо, нали? Затова почвам нещо да се изразява. Да има някаква стратегия. Или с нощта не оставям да спира тук съмести, много тежки неща ми случват, бъдете толерантни. Важно е да имаме какво да кажем на хората, които имаме притеснение, че те биха забелязали, че нещо се случва с нас. Дали е изпотяване, дали е сърцепиене, дали е това, че малко ума ни е по-отрескав. Това, което в конкретния случай при вас е нещо, което ви притеснява, хората как биха реагирали. Дадено ваше преживяване, свързано с тревожността. Защото много често хората не го адресират това. И ако понякога има много конкретни такива стратегии, може да не са толкова нелепи сценарии, които аз така много споделих с вас в коментар, но може да е просто това, че просто цяло сега съм малко по-притеснен. Или просто време на време ми пада кръвното, или да, малко сърцепиене получавам, защото като цяло нервната система в последно време малко се претовари. Но имате нещо, което е окей за вас и знаете, че хората биха реагирали по подходящ начин, защото това притеснение, какво ще кажат хората, много често е в основата и на социалната тревожност и въобще на публични места, когато тръгнат симптомите на тревожността, да ни е трудно да
успеем да се регулираме, защото стоим в този блокаж. И ума ни веднага вече е катастрофизирал какво и как някой ще си помисли. Затова е важно да седнем и да имаме конкретни стратегии. Следва грешка, която правим, е, така като сме прочели малко повече психология и сме чули така някои послания, да се опитваме да се справим с тревожността и с страховете и притесненията само с предизвикване, воля и изправяне срещу страховете. Това има своето място и е част от терапевтичния процес, но не може да се разчита само на това и отново трябва да се види, да бъде съобразено само спрямо пътя на човека и неговото състояние. Защото много често човек иде на терапия и казва какво ли направих, ето ходи в молове, ходи в пирогов, всякъде само и само за да издържа на тези страхове, да се изправя срещу тях, обаче в някакъв момент те пак идват. Каква е причината тук? Най-често тези усилия на волята и това предизвикване, мобилизиране, стягане допълнително, влизаме в един такъв режим пак на стрес, да се преборя с гадната тревожност и всички тези симптоми и страхове. Обаче така в един момент ние не правим реално успокояване, регулиране, не учим умения за емоционална регулация, как да се погрижа за себе си, а просто се опитваме с мускули така да прегазваме това, което вътрешно преживяваме. И най-често това в един момент, когато сме по-изтощени или пак дойде повече стрес отвън и нещо ни дойде пак в повече, попадаме в старите тревоги. Някой от вас ползва го това като стратегия, има ли такава опитност? С усилия на волята, пробвали сте, путали сте, така, обаче в един момент пак всичко се връща. И това е много неприятен момент, особено ако човек няма по-цялостна визия, която се опитаме днес да представим на фестивала, защото той си казва край. Явно аз няма да мога да се преборя с това. Ето навсякъде казва, трябва да е лице в лице с страховете, обаче при мен не се получава, пак се появява. И така, човек наистина може да се обезкуражи, да си каже, може би при мен това е твърде сериозно. Има място тази стратегия на подход, но е необходимо да бъде съчетано с това правилно обгрижване и свързване с ресурса, с вътрешния си център и така. Добре. Стигаме до осмото. Следите? Осмо. Така, осмата грешка е, когато започваме постоянно вече, тя много е свързана с тази първа, с това, което малко казах, започваме да реагираме на себе си през едно отношение, че аз съм слаб човек. И го преживявам като голямо поражение, това, че все още имам силна тревожност и страхове, с които не мога да се справя. Тук пак, ако срама и вината, за които казах, какво ще кажат хората, тук вече са много свързани вътре в нас и постоянно имаме един вътрешен критик и съдник, който не спира да оценява защо сме такива хора, че преживяваме тези състояния и защо вече, ето еди кой си нарича в групата на Байер, някоя една жена за един месец отишла на терапия, нещата се оправили, аз тук вече една година не мога да се справя с тези състояния. И това допълнително води до много голямо блокаж, защото всеки път, когато започнем да преживяваме подобни усещания и състояния, идва много силен пак прилив на адреналин в нас, защото ние почваме да се гневим, да се отчаяваме, да изпитваме срам, вина и всичко това води до много голямо напрежение допълнително. Така, деветата грешка е когато се опитваме да се справим с тези състояния единствено през това да мислим за тук и сега. Защото много често тревожността е свързана с мисли за миналото, за бъдещето, постоянно някакви тревоги, какви не катастрофизации, сценарии, негативни с представяне за бъдещето.
или пък предъвкваме неща от миналото и човек си казва, ето, сега ще медитирам, ще бъда само тук и сега в покоя. Торе съм чел, силата на настоящето, трябва да съм само живота, оставям се, пускам контрола. Колко от вас се опитват да пускат контрола и все още се държи. Да. Това не става. Не работят така нещата, защото тревожността, тя е един защитен механизъм. Това е нашия инстинкт за самосъхранение, който, щом вече така е толкова интензивен вътре в нас, имаме такава силна тревожност, това означава, че имаме нужда да удовлетворим нашата нужда от безопасност, от сигурност. Както и днес в по-рано в лекцията каза, имаме определени базови нужди, нашите емоции, те показват наши базови нужди, нашите емоции, емоционални състояния, чувства. И тревожността, тя показва нуждата от безопасност, от сигурност, от свързаност. Затова, когато вече тя активно така се е качила на сцената на нашия живот, не може просто да бъда тук сега в настоящето и практиките за замяна имат своето място, но отново трябва да бъде в определен контекст и по правилен начин да се случват нещата, защото е опит за дисоциация. Пак откъсване от това, което преживяваме. Което до какво води? До по-голямо напрежение, пак човек може да си каже, пише в интернет, диша постоянно, бъди тук и сега пусни контрола, а пък нещата не се случват по този начин. Така. 10-та грешка е свързана с това, което и Лорин по-рано каза в представянето на естествената психотерапия. Много е важно да обръщаме внимание на тялото и понякога е необходимо, не понякога почти винаги, когато човек страда от силна тревожност, трябва да си види телесните показатели. Витамини, минерали, хормони, какво се случва, да има малко повече контекст, нервна система, бъбречни жлези, кортизол, за да може да се адресират и тези нужди. Защото понякога ние, както знаем, сме едно единство и е необходимо да обърнем внимание на всички тези нива. И понякога просто работа върху ментално, емоционалното не е достатъчно. Добре, ще имам още няколко бонус грешки, които пускаме. Когато вече човек започне да работи с терапевт за справянето с тези състояния, някога остава едно такова пак една нагласа и понякога и ние терапевтите, без да искаме, хранваме човек да бъде с тази грешка в ежедневието си, че аз ще постигна до някакво осъзнаване, до някакъв катарзис. Ще разбера как майка ми е направила голяма грешка в живота ми и точно каква е била грешката, да такова, че няма да изпитвам тревожност. Обаче най-често катарзиса и осъзнаването отново има своето място, не е достатъчно, за да може да се справим по един устойчив начин с тези състояния на тревожност. Даже понякога човек идва на терапия, той е по-голям специалист от терапевта. Каза, аз съм бил тук и тук, чел съм за това и това, и си неща, тази теория, това съм правил, онзи протокол от миналата година, не знам какво знаеш, но не може да може. Човек всичко знае. Ходил вече пренатално или регресия в минал живот, знае кой живот да направи. Обаче тревожността отново стои. И тук може да има какво се случва, когато човек е с този майнд, с тази нагласа, с това възприятие за нещата. Той постоянно търси катарзиса и осъзнаването. Търси конкретното събитие, което ще се случи и повече няма да имам тревожност. Ще се върна в старото си ежедневие. Преди да дойде тревожността, преди да дойдат паникатите, пак ще бъда този готин човек, който то кога е било това, детска градина. За малко сме играли, сега че трудно човек среща да бъде разгрижени моменти. Но това е също един важен момент.
Също така, една друга такава грешка може да бъде човек да се опитва да работи само на нивото на ума си. На ума какво означава това? Когнитивно, единствено, ето сега мисля си, че мога, примерно, накрая, по последните 10 минути нещо да объркам, да не станат нещата и почвам сега логически. То остава 10 минути или нещо да не успея, хората вече ще запомнят хубаво. Да се опитвам само с такива логически доводи да боря тревога. Това има пак своето място, но най-често, когато говорим за силна тревожност, не може да доведе до устойчив резултат, защото тревожността преди всичко тя е в тялото. Когато човек дойде при нас на терапия, се вижда, че неговата нервна система е да се го кажа, чист български, да се го кажа, изцяло в една дисрегулация, дълго напрежение човек е бил и бърнаут. Няма как просто на нивото на ума аз да мисля разумно и рационално и повече да не се проявяват тези притеснения. Защото когато тялото ми е блокирано в един режим постоянно на стрес, и аз съм постоянно на щрек, в очакване, че нещо може да се случи, или съм минал през такива опитности от тегави, няма как аз да се убедя рационално, разумно, шансовете са 80% в моя полза, тя 20% не удържат статистически, няма за какво се притеснявам за тях. Когато умът ни вече е повлиян от силната тревожност, както онзи ден в един филм на английски чух, какви са шансовете това нещо да се случи там, някаква ситуация, не са нула. Какъв е шанс? Какви са процентите, че нещо може да се бърка? Ми не е нула. И точно това ни казва тревожността. На всичките рационални доводи, нали, опити да си обясним, нали, как това, за което се притеснявам, няма да се случи. И тук имаме необходимост отново да практикуваме малко повече. Първо, регулация на нервната система, един последователен процес, за да може да успокоим ума, както е редно, както той има нужда. И да видим тези нужди пак за тази сигурност, за тази безопасност, за тази свързаност. А не просто да се опитваме да бъдем такива роботи, които трябва да машината, която казва, тук процента е така, няма да изпушвам днес, процентите са в моя полза. Някой друг сеща ли се за грешка, която не съм казал още? Отличен опит, някой има ли? Има ли вера? Да. Моля? Чухме за много грешки, има ли вера? Обратното на това. Обратното на това. Така, да. Може би едно от тези желания, се вярата, че никога повече не го стане. След като се направи. Вярата, че никога повече няма да имаш паника. Тоест, че някога ще свърши. Да, че някога ще свършат. Сега, това е един много такъв ключов момент. Паникатаките и силната тревожност, те не са нещо, което просто се е отключило и сега вече ще ни тормози цял живот. Тук аз давам най-често такъв пример, който е много разпознаваем за хората. Ако аз днес 12 часа съм на лаптопа и правя нещо в интернет, нормално е, когато изляза на улицата, да се чувствам като не от този свят, да съм в модернизация, да ме боли глава и да съм много по-тревожен, когато трябва да пресичам през някакво кръстовище. Да, всъщност много често, както примерно може да ни заболи глава вследствие на преработване, паникатаките и силната тревожност са един такъв сигнал, че на тялото, на ума ни нещо му е дошло в повече. И съответно, аз мога сега да съм си преодолял силната тревожност и паникатаки, но в някакъв момент, ако всичко пак стане претоварващо за мен, може да избие отново това усещане, както главоболието, обаче за главоболието не си казваме, нали, ако ме заболи, примерно, някаква скучна лекция да го слушам, и си каже, ето край, въпреки че това главоболие, сега вече какво ще правя тук нататък. Тук отново е важен този момент, всъщност ние да знаем какво точно се случва. И терапевтичният опит показва, че когато човек по един качествен начин веднъж вече е преминал през паникатаките и е научил на тези умения за емоционална регулация, за регулация на нервната система,
знае както казаха колегите, по характера си е работил, дори да дойде, вече не се влиза в тази криза. Или много по-рядко. Човек вече знае. Случва се това, може би тук заради претоварването в работата, или да имам повече сърце, не мога да спя, обаче това не е, защото хипохондрията, която казва край, инфаркт. Това знаем. 2 седмици се преработва, нормално е сега да имаш по-силно напрежение. Човек вече много повече опознава себе си, знае какво и как му действа, знае тези състояния и може да по-добро да се регулира и да премине през тях. Това е много важно. И това всъщност дава една вече друга стабилност и устойчивост. Също в този дух на нещата е много важно, особено ако сме хора, които имат една повишена чувствителност като цяло. Защото може би някъде от 10 човека, поне 3-4, които идват на терапия за силна тревожност, много често имат и такива чисто личностни тенденции на по-чувствителни хора, преживяват една свръхчувствителност. И там е необходимо човек да извърви един път за свързване с тази чувствителност, но нейното вече канализиране, преминаване с тази чувствителност, която ще остане под някаква форма. Чувствителност в смисъл на това, че човек много по-силно преживява и положителното, и отрицателното, и радостите, и тъжните моменти, много по-деликатно е свързан с целият този пулс на живота. И тогава е необходимо да се учим как да живеем, как да се свързваме с себе си и с този свят. И там е необходим и много по-пак деликатен процес на свързване с себе си, на съпровождане с себе си. Добре, имам още няколко минути. Нека направим и едно упражнение, малко такава духа на нещата, които казах, вече в обратна посока. Едни от първите крачки в терапевтичния процес са да имаме правилно отношение на гласа към тревожността. Защото, както някои от вас видяха моята книга, на полицията има едно малко човече жълто и зад него има една сянка, много тъмна сянка. Много често, когато човек първоначално дойде на терапия за справяне с тревожността, той казва тази гадна сянка, това гадно чудовище, това тежко нещо, което дойде в живота ми. И в един момент обаче той вижда, че тревожността всъщност е това малкото човече, което то просто има нужда някой да се погрижи за него. Някой по подходящ начин да обърне внимание на неговите нужди от свързаност, безопасност, от сигурност. И тогава терапевтичният процес започва да върви много по-леки. И сега ще направим едно упражнение в тази посока. Ще ви помоля, на който му е комфортно да се затвори очите, може да се отворени. Сещайки се за цялата тази тема, с тревожността, с притесненията, може да се сетите за тревожността във вашия живот. И сещайки се за нея, попитайте се вътрешно, на какво ми прилича тази моя тревожност, този страх, тези притеснения. Помолете въображението си, подсъзнанието ви да ви даде някакъв образ. Как изглежда вашата тревожност? Може да е всякакъв образ на човек, на живот, на някакво същество, на душевен предмет. И вижте го този образ. И сега, запазвайки концентрацията навътре, попитайте се на какво ме учи тази тревожност до момента в моя живот. Или тези притеснения, страхове. Какво показва? На какво ме учи? Може да ме учи на това, че е време да се погрижа за себе си. Може да ме учи на това, че наистина съм един много сензитивен човек. Загрижен човек. Може да иска да научи на това да се свържа с милостта си. Така за малко помислете в вашия случай какво е това послание на тези състояния.
Сега помислете си от какво има нужда вашата тревожност, за да се почувства по-добре. Вижте във въображението ви какво ще се появи. Може да има нужда от спокойствие, от сигурност, от смелост или нещо друго в вашия случай. И сега нека въображението ви даде един предмет, с който да може да подарите на тази ваша тревожност това, от което има нужда. Може да е торта, може да е легло, каквото ви идва във въображението. Това е един изцяло процес във въображението, творчески процес. И си представете как подарявате на вашата тревожност този предмет, който олицетворява, който представя това, от което тя има нужда. Представете си как я давате. С благодарност за посланията, за уроците, с едно желание да се почувства тя по-добре. Сега направете едно по-бавно вдишване с по-дълго издишване. Може да се отворите очите. И нека вдигнат ръце хората, които успяха малко да успокоят тревожността с подаръка. Добре. Добре, благодаря ви. Останалите може и вкъщи да го пробвате това като техника. Дори може да напишете едно писмо до своята тревожност, на какво ви учи, да попитате от какво има нужда и малко да проведете един такъв диалог с нея. И накрая подарете й нещо отново в въображението си. Може дори в писменето да й кажете: има моя тревожност, благодаря за тези уроци. Аз ще бъда винаги до теб и в знак на обич ти подарявам това БМВ, с което много добре може да обикараш, за да се чувстваш готино. Или нещо друго, което вашата тревожност има нужда. Това е една първа крачка, малко по малко да започнем да се свързваме по подходящ начин с тези състояния, а да не бъдем в тези грешки. Защото всички тези грешки изхождат от инстинктивната реакция на борба и бягство към тревожността, което единствено я засилва. А пътя е по средата, с приятеляване, обгрижване, да се учим как да се свързваме с нея. И аз вече, както един сериозен терапевт, мога да кажа, за повече насоки, моята книга може да четете, да получите там още идеи. Тук проекта свършиха, но на моя сайт danieltroev.com може да я поръчате. Благодаря ви за вниманието.